4, 3, 2, 1, 0, старт! Сега да видим какво ще стане. Кой е в играта? В играта е Натали. Здравей, Натали. Дамяна, нова участничка. Дамяна, добре дошла в играта. Светлана. Вики. Вики е в играта. Вики е в играта. Иван е в играта. Буквата е в играта. Стилян е в играта. Майя е в играта. Става интересен старт. Някакъв Сосвен. Сосвен е в играта. Знам аз. Може да спечели той нещо голямо. Стилян, Иван, Майя, Натали, Вики, Дамяна. Бързо! Остават ви 5 секунди. 4, 3, 2, 1.